Здравейте хора! Искам да ви споделя моя резултат след трансплантация на коса почти вече 8 месеца след операцията. Както виждате, може би на снимките ще видите, почти нямах никаква коса в предната част и вече си е доста гъста косата, като дори докторите ме увериха, че това не е крайния резултат. Най-добър ефект ще има година след операцията и искам да кажа, че съм много доволен и да посъветвам всеки, който се колебае, да потърси клиникана, може би една от най-добрите клиники за трансплантация на коса в Турция. И единственото, за което съжалявам от моя опит е, че не го направих на много по-ранен етап през годините, но в крайна сметка съм доволен от крайния резултат.